Теологичните школи по своята същност, преди да започнат да говоря за тях за всяка една по-отделно, са най-скритите и вътрешни школи. Много малко от информацията, която и има съхранена в записките на Акаша, се изнася на така наречения светски план. Нещата, които споделям, са колкото лична опитност, толкова и знание и срещи с тези високо напреднали същества. С времето, който от вас има желание в личен план, също би могъл да осъществи връзка с тях, тъй като аз не съм посредник. Единственото, което мога да ви дам, е познанието, мъдростта и начините, с които да достигате и да правите връзка с тях. Първо, теологичните школи на планетата Земя, за които ще говоря, не са тези, които на вас и са известни като Всемирното бяло братство, като школите на иллюминатите, масоните и така нататък. Тези школи са колкото вътрешни, толкова и външни. Аз говоря само за най-вътрешните школи. Запишете си много важно нещо. Школата Лин Куэй. Лин Куэй. След закриването на египетската школа, преди малко повече от 2500 години преди Христа, тази школа излиза на преден план от всички вътрешни школи. Тя е на най-низкото стъпало. В тази школа основател е Лин Куэй. Името на този напреднал дух е точно такова. Без каквито и да е изменения, в който и да е от световете. Физически, ментален, астрален или какъвто и да е друг свят. Школата Лин Куэй започва да се изявява преди 2500 години, защото се налага всички окултни ученици да могат да се справят с страхът и да владеят силите на планетата Земя, т.е. четирите елемента – огън, въздух, вода и земя. Бързичко ли говоря за тези, които записват? Първото нещо, което трябва да знаете за тази школа, е, че цялото знание, което се съдържа в нея, не е знание на хартия, не е знание на папируси. То е знание на практика, на дело. Най-важното нещо за всяка околна школа, а и за по-високите степени теологичните школи, е, че трябва всеки един ученик да придобие онази честота, чрез която да покори страхът. Под думата покоряване се разбира страхът да бъде изведен извън човека. Не да се контролира, а да се изкара от ученика. Страхът е най-големият враг, който парализира човешката воля. Второто нещо, което е. Страхът, когато бъде изведен извън човека и бъде направен негов приятел, той е най-добрият и верен страж. В окултната наука се казва, че страхът е едно от онези неща, т.е. външни фактори, които винаги поддържат качеството будност в ученика. Владеенето на четирите елемента. Защо е така? В тази школа трябва да може
да могат учениците не само да владеят тези елементи, но и да ги превръщат един елемент в друг елемент. От вода да се превръща в огън, огъня в земя, земята да се превръща във въздух и всички останали комбинации, които са възможни между тези четири елемента. Забележете, че тук говорим за елементи. Все още не говорим за човешката душа. Това става в самите теологични школи. Много важно условие, за да бъдете приети в която и да е окултна школа, е да бъдете първо в света, да сте завършили 4 земни университета. Разбирайте, да развиете в себе си 4 качества, които са характерни за човешката душа. Първото качество е чистота. Вторият елемент, много важен, е стремежът за връзка със Създателя. Ако някой не чува, може да ми каже, ще повтори отново. Връзка за Създателя. Третото нещо, което е пълно послушание. Послушанието е онзи елемент или онова качество в ученика, което допринася за развитието на неговото сърце и ум. Това означава третото ухо и третото око. Другото важно нещо е никога да не критикува или укорява който и да е околотен ученик или учител в школата Линкуей. Мястото, където се намира на картата на света, на планетата Земя, е Азия. Намира се в континента Азия. Школата Линкуей се намира на полуостров Индостан. По-конкретна информация няма да ви дам, защото част от нещата не са за споделяне. Все още нивото на съзнание на целия човешки род не е достигнал. Трябва да се съобразявам с тези неща. Така че, когато дам след това думата ви на вас да ми задавате въпроси, ще има въпроси, на които няма да ви отговоря. Има си все още време, докато хората достигнат до това ниво. Следващото нещо, което искам да ви кажа е, че школата Линкуей е първата окултна школа, която е с най-ниска степен на окултно ученичество. Тя е подготовка за следващата по-висока степен или по-висока школа. Втората окултна школа се нарича Теочтичлан. Теочтичлан. Може би някой от вас е чувал за тази школа. Теочтичлан. Точно така. Теочтичлан. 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 Намира се на полуостров Юкатан. Така работата не аз стане, а диктуваме да чете. Това е лекция, моят дежуров, по-експедитивно, който иска да се записва, който това не хвана. Другите стоят, виждам, че скучават и чакат другите да пишат. Това все пак е беседа. Не е нещо, което да се записва да водим в университета. Неща да разбираш. Това нещо ще го издам, така че ще мога да се гледа. Просто по-експедитивно, разберете вече. Това е. Thank you.
Школата Тирочничван се намира на полуостров Юкатан. Нейната основна цел е да покрива периметъра на двата континента Америка, както и на части от Антарктида. Тази школа е създадена още по времето на Атлантида. Следващото нещо, което трябва да ви кажа, че тази школа работи изключително много за усъвършенстване на огнената структура на човека. Нейният основен цвят е червения, примесен с златист цвят, докато за окултната школа Линкуей се използва зеления цвят и кафевия цвят. Важна особеност на школата Теочтичлан е това, че тя е по-стара като школа от школата Линкуей. В нея учениците развиват следните качества. Комбинативност, състрадателност. Друга много важна характерна черта е мисловната и